Утре в Стара Загора пристига министърът на икономиката Емил Караниколов във връзка с създаването на индустриална зона Загоре. В 13:30 часа в Общинска зала 2 кметът на Стара Загора Живко Тодоров ще подпише меморандум за сътрудничество с национална кампания «Индустриални зони ЕАД». С меморандума се цели да бъдат създадени условия за развитие на интензивна комуникация между страните, обмяна на опит и добри практики за изработване на общи позиции, постигане на координация и информационен обмен за бъдещи проекти и програми, както и за реализиране на съвместни действия в тази насока. Това е първата стъпка към изграждането на индустриална зона Загоре, като за целта ще бъде създадено смесено дружество между държавата и община Стара Загора, които ще имат по 50% участие в нея. Държавата ще участва с пари за изграждането на инфраструктурата, а общината с земя – 110 декара на територията на бившето опитно поле в квартал Зора. Идеята за изграждане на индустриална зона беше подкрепена от всички политически партии в Общинския съвет.